Здравейте, YouTube, от новия ми дом. Пристигнах в Осака. Багажа дойде от Токио и сега към новия апартамент. Ще се видим там. Уникална зала. Най-добрата зала. Новата ми зала. Уникална. Няма такава зала. И здравейте на всички. Новия ми дом. Новия ми дом. Чисто нов. Чисто нов. С найлоните. С найлоните. Уникален. Уникален. Кухнята. Сърцето. Холчето. Първа тераса. Втора тераса. Много добре. Клончета. Нивка. Първа спалня. Белечко. Уникално. Уникално. Втора спалня. Традиционна стата ми. Много ми допада. Много ми допада. Гардероби. Традиционни. Японски. И трета тераса. И гледка от другата страна на блок. Планината. Още планина. Добре дошли в Осака. Определено ми харесва. Определено ми харесва. Доста. Нищо общо с Токио. Багажа вече е тук, от Токио. И първо започваме да разапаковаме. Много е хубаво. Много приятно. За сега до тук. Оставям ви. Ще се видим пак. И стигаме спирката на Кендай. Вървим с студентите към залата. Времето е уникално. Няма снегове. Няма нищо. Няма студ. Входа на университета. Изпълнение Хари Потър малко. Не е лошо. Нападаме. Откриваме Осака. И първият университет, който посещаваме в Осака. И сега търсим залата по чудо. Много добър кампус. Харесва ми на това, което видях, докато ходих в спирката. И сега да видим. すみません、道場どこですか？道場ですか？はい、柔道。柔道場知らない？わかんないですね。申し訳ない。大丈夫です。Намерим залата. Никой няма. Първи сме. Не е лош център. Не е лош. Пред залата за футболно игрище и за ръгби. Да започваме седмицата. Хайде вас.
гимнастика с университета Кендай и полицията на Хього. Дълбоко тъканни масажи за всички. От леки до тежки. Пълен релакс. All inclusive масажи. Сутрешни, следобедни, всякакви. И това момче със силното от моите фен. За жалост на гръб. Така става в него. Сутрешни дълбоко тъкани масажи. В САК. Понеделник. Започваме. Много се поизморих. Допох. 以上、学生団体 LWW からのお知らせでした。 Не е лошо. ということで、 Хола много ма кефи. はい、これ4年前ぐらいから、ずっとやられてる。 Много ма кефи хола. そんなにもう続いてるんですか？そうなんですよ。 Произведение на изкуството. На архитектурата. 年間で1人当たり18枚ですね。 Вау. Здравейте, чичуви. Приключи първата тренировка за седмицата. Кинки и университет. Много хубаво място, много ми хареса. Хората бяха много приятелски настроени. Тренировката стандартна, 15 проби по 5 минути. Със сигурност за бъдеще ще дойда пак. Програмата тази седмица и другата е да обиколя всички големи университети в Осака. Плюс полицейите. Защото полицията в Япония имат много силни отбори. Така че полицията в Осака, в Киото, в Хього, големите университети, разбира се, перото в короната на Осака. Университетът Тенри. За тези, които не знаят, кои са легендите на Тенри. Шинохара, Намура, Оно, Маорияма, Хасокава и ред други. Планът е да се запозная с обстановката и вече до края на годината да започнем да каним хора в нашата зала. Това ми е задачата, да направим силен и конкурентен отбор. Защото залата, която имаме, която отворихме в септември, просто заслужава. Заслужава наистина един добър отбор. Заедно с моя колега затова сме не, все пак. Трябва да работим. Но това, което виждам в септември и сега, има много хубави момчета, добре се движат, добре се борят. Ментално още не мога да кажа. Трябва време. Но със сигурност има качество. Има качество. Харесват ме. И са по-топли хората. Наистина, както казват всички, Осака е различна. Различна от Токио. И така. Интересно е. Ще се видим пак. Сега 1 час обратно и след обед сме в най-хубавата зала. В Такацуки. Невероятна зала. Много зали съм видял през годините. Тая зала е специална. Много ми допада. Много. До скоро. Гледам си през терасата училището и ми прави впечатление на стилката. Една от най-щадящите заставите. Пясък. Учениците играят, после чистят, върняват
Дисциплината е майка на успехите. Доказвам. Момичета и момчета разделение. Много готвено училище. Залезам. Днеска беше дълъг ден. До утре. И здравейте на всички. Нов ден. Нова тренировка. Какво открих точно до вкъщи? Невероятни стълби. Тази сутрин сме тук. Не им се вижда края. Много добър размер. Равни. Готини. Уникални. За едни хубави бедра. Почваме.